Здравейте, любители на бойни спортове. Ние сме Боен спорт, аз съм Неделин. Аз съм Боян. И добре дошли в подкаст номер 5 на Боен спорт. 5-5. Имаме днес да обсъждаме доста интересни предстоящи мачове, а голямата UFC гала вечер идва. Да, 10. 10 юли. Топла идва, с нетърпение чакаме, защото всеки знае, всеки любител на ММА и не само знае, че трилогията предстои, а именно Конърчето срещу Порие. Да, тройката. Имаме много интересни неща, които сме прочели и разбрали за този предстоящ матч. Бобито, искам да кажа какво ми разказа преди малко, преди да почнем да снимаме за точно това, за договора на Порие. Да, значи то е непотвърдена информация от един друг подкаст в НИТА, но много близък човек на Порие го споделя това нещо, че в неговия договор за втория двубой с Конърката имало специална клауза, в която пише, че ако искаш трилогия да има, задължително трябва нокаут. Няма значение каква победа, ако има друга. Значи искаш да ми кажеш, че за да има трети матч, защото те са знаели още във втория матч, че има трети матч, преди втория матч. Да. И са казали, ако искаш да има на Дъстин, ако искаш да има трети матч, трябва да победиш Конър с нокаут. Нокаут. Много странно, че така става, защото Конър в цялата си кариера, аз съм чел и книгата, автобиографията на Конър, гледал съм и филми и абсолютно всичко за него. Никъде, никога, никой не го е нокаутирал. Да. И точно в договора пише, трябва го нокаутираш, той го нокаутирва. Да. Свърши, което за мен... Или звездите много са подредили за Дъстин, да. Или има някаква схема. Сега може да се спекулира колкото искаме. Не може пак... да знаем истината, не може да. Дори да питаме, Конър може да ни изложи. Непотвърдена информация, абсолютно, нали? Да. Оставям изводите за вас. Да. Но пък е доста интересно, никъде, почти никъде няма тази информация. Да. И точно, ние сме такъв канал, който следи абсолютно всички новини, преглежда абсолютно всичко, за да ви държи информиране. Пък и на нас е доста интересно това също. Да. Ние го правим, защото го обичаме. Нека продължим обаче. Вече въпросът е, Боби, на къде ще се наклони този път везните? Какво ще се стане? Знаем, че Конър е много добър страйкър. Има много сила. И във втория матч се видя колкото пъти удари с левачката си Дъстин се разклати. Той е много, просто физически, левачката му е много здрава. Да, той има нокаут пауъра. Значи, да. Той да имаш, той е коуча на GSP, това казва. Той има the death touch, има нокаут пауър. И всъщност той е, ако ще направим сега един кейс за Конъра, защо Конъра ще спечели, той само предимствата на Конъра. Че има, ако играе в традиционната си стойка обаче, в карате стойката. В брусли стойката. Да, малко по-така да го играе малко нинджа стайл. Добре, много ще е добре, защото в последния матч, може би само в този матч той не игра тази стойка. Той играе боксова стойка, която беше доста прибрана. Да. Ръцете не бяха отдалечени, за да следи дължината на противника. Да. Дистанцията му дистанцията, кучеше, точно така. И заради това пък влизаха прекалено много лек кикови. И сега точно той пък е от страната на Порие. Тея лек кикови, можем ли да отговорим? Конъра може ли да отговори на тези лек кикови? Това е първото нещо, което трябва да адресираш. То е ясно като бял ден. Значи ти не трябва да си врявайки пяло, ти като го видиш четирита в кръка, нали, трябва да вземеш някакви мерки. Според мен Конър тук ще си включи стария брусли мод, да. Защото той първо прави добри хайкикове. Видяхме го и не само срещу Каубой Серони, и срещу по-старите му мачове също. Прави доста добри хайкикове и според мен този ще бъде тотално различен мач от втория мач, защото Конър, ако сега Конър загуби, кариерата му просто приключва. Да, доста ще му паднат акциите, със сигурност. Не да му паднат, според мен е до там е със ММА. Въпреки, че от друга страна има 100% успеваемост на рематч, нали, до сега. До сега да. Въпреки, че и втория беше рематч срещу Дъстин. Да. И падна. Така че нищо не се знае. Става дума винаги баунсва от загубите Конъра. Да. Огладнява такъв, нахъсва се. Той в един пост беше споделил No More Mr. Nice Guy. Точно когато падна втория матч, което в превод, нали, край с добрия човек в него. Да. Ако възвърни стария Конър, първо за публиката това ще бъде доста интересно и всички са нахъсани да видят стария Конър.
Да, много интересно да видим кой Конър ще се появи на 10-ти. Да, само че той в момента не пуска никакви интервюта. Да. Ти беше споделил. Едно в някаква локална телевизия, пет думи, нали, питат го и той само общи приказки говори. Колко дриван се чувствал, как така, нали, нахъсал съм се, ще отида, ще го бия, нали, ще ви покажа колко съм печен. Да, само че... И, честно казвам, двамата не пускат интервюта. И не съм видял в Twitter някакви караници. Сега на 8 ще бъде пресконференцията. Да, тук ще е първия тел, ще разберем. Да. Психическата игра. За мен Конър няма да върне старото си аз, защото той промени начинът си на говорене, на изказване и на поведение, след когато му се родиха децата. Да, малко посъзря вече. Да. И според мен, нали, той не иска децата му да виждат така светлина. Ненормален, както беше преди. Да. За мен няма да... Интернета помни, те ще го видят. Да, да, по принцип да. Да. Той наистина е голям фактор. Когато има деца, един човек се променя много. И аз с моето съм го усетил. Просто е различно. Различно. Да, абсолютно нормално. Ние сме го видяли и пред други бойци, които се успокояват с времето. И те казват, правя го за децата си, ама ти вече нямаш килър инстинкта. Нали? Един човек, който има какво да губи, така да го кажем, той става много предпазлив. Един човек, който няма какво да губи, той може да прави каквото си иска. Той се държи както си иска. Да метна нещо, може да видите предния клип тази седмица за GSP, а неговата автобиография, кратката му автобиография. Наистина доста сме се постарали за него. Ще ви оставя един долу в описанието. Той казва, че вече го няма този глад за победа, когато го имал преди, защото той вече е милионер. И просто казва, когато искаш да спечелиш, когато нямаш нищо и искаш и си гладен да спечелиш, аз тогава нон-стоп тренирах, имах огромна мотивация, докато вече нямам и се вижда, че няма и мачове. И... Да. Той даже казваше в едно интервю, като го питаха GSP, как тъй, нали, успяваш да защитиш колана, нали, толкова дълго време, и той вика I am the champion because I do everything right. Yes. Защото прави всичко както трябва. Така е. Хранени, спане, тренировки, всичко е както трябва. Това и при Конър, той когато беше млад, зелен още и гладен, сами може да видите неговото държание и след като... Не мога кажа след Mayweather, защото след Mayweather пък стана с Хабиб, а там беше големия скандал. Mm-hmm. По бойща преди мача, след мача по бойща. Да, дед замяраше там автобуса с някакви неща. Тогава може би видяхме Конър най-подивял. Но след този мач, защото явно очевидно прекали, и двамата прекалиха. И... Да, трябваше да смени малко амплуато си, нали? Да промени нещо, за да може пак да остане релевантен. И двамата бяха застрашени да ги изгонят от UFC. Първо защото Конър... Да. Конър нарани, заради стъклото, което чупи, нарани един от отбора на Хабиб, а Хабиб направи непристойно поведение, когато скочи след мача да се бие с... С този Дилан Данис. Да. Въпреки, че Конър пък, ако... Това на Конър е силата, ако влезе под кожата на някой, той така ги побеждава, влиза под кожата на някой преди мача, като нон-стоп го тормози, дразни. Той е с Джозе Алдо, типичния пример. Да. Имаш предостатъчно време да го настрои точно както иска. Да му влезе под кожата. И освен това, с Хабиб по принцип е спокоен. Да, да. По принцип е чил мейд, нали, но тогава беше... А имаше Хабибата стиска устните човек такъв, личеше, че... Не, също беше му напечено. И имаше даже точно единия рунд, Конър беше паднал, Хабиб беше над него и го биеше. Mm-hmm. И Конър само така защитаваше на граунд, на земята. Да. И тогава Хабиб му викаше, искаш сега да говорим, нали, ай, говори, го би, нон-стоп. И накрая... Интересното е, че при Нейт Диас той нещо не се получи. Защото Нейт Диас е леко глупав. Нейт Диас е глупав и той... Той просто не го бърка, пуши си в... Да, той... Ето как изискания траш ток на Конър, нали, той много така интелигентно ги базика. Обаче Диас е доста тъп и изобщо не може да разбере този какво иска да му каже. Да. И Конър му говори нещо и Диас, fuck you. Да, не са получи с него и се лечеше в първия матч. Въпреки, че това са едни от най-хубавите матчове на Конър срещу Диас. Да. Там е матч за милиони, наистина прекрасен. Открива матч. С лек кикови и вика, аз не съм ги тренирал, те с лек кикови. Да. Другото интересно е, че и двамата според мен няма да играят на земя. Сега Пойри и Макгрегор.
земята ще я избягат. Да, няма, и аз те мисля. Ще е страйкинг. Страйкинг и двамата са страйкъри и... Запория може да кажем нещо. Този човек е активен през цялото време. Така е, да. Постоянно тренира. Енерцията е в негова полза. Затова тук... Какво да направим? Някакво предположение. Предположение на мен ми... Аз по принцип не съм так фен на Конор. Това да, и ти го знаеш, аз не съм фен. Обаче искам да победи единствено, защото ако той победи, Шото ще продължи в ММА. Да, UFC няма да изгуби пари, ще се наливат отново пари в Конора, ще има матчове. Хайпа ще истински, евентуално Чарлз Оливейра чака. Не, Конор няма шанс срещу Чарлз Оливейра. Даже гледах Чарлз Оливейра, казал, че мога да ги нокаутирам и двамата. Нали, няма значение кой ще бие и двамата. Той от сега казва... Чарлз Оливейра е тотален шампион. Буквално, аз не знам кой може да го бие. Може би ще бъде интересно срещу Хабиб, но този мач няма да го видим очевидно. Да, той Хабиб вече само се тренира. Да. От време на време на Хавиер Мендес академиката се пускат някакви клипчета там от тренировките. Шегички, нали, как Хабиб убивал тренировъчните си партньори. Да, наскоро бяха пуснали клип и Хабиб си не се е отпуснал. Въпреки, че е дигнал много килограми. Да. Поне 10 килограма е дигнал, но... Не се е отпуснал. За съжаление няма да го видим отново в октагон, въпреки че той е млад и има още какво да покаже. Наистина има какво да покаже. Не, той е добра стратегия. Оттегляш се на върха, запазваш се на статута, като най-добрия в този времеви период така и е, да. Всичко е наред. Гледах и как правят планк и не знам колко минути правят там. И Хабиб само дирижира парада, единия от другите минава и аре, нали ти си дагестани генгстър, пусни си дупето надолу и натиска, там дига ги. Правят планк. Тренировките им са наистина чудовищни. Добре, дай да дадем предположение днес на какво ще стане. Според мен първия рун ще бъде доста интензивен, като Конър ще напада. Да. Конър ще бъде гладен. Да го докосне. Поире ще бъде подготвен. Ще се пази и Конър ще атакува. Поире ще се пази, докато Поире ни открие начин. Докато Конър си отпуснал гарда да влезе. Въпреки, че ако Конър е със стария си гард, той няма да го допусне близо до него. И другото важно нещо, лек киковете. Защото аз съм сигурен, че още първия страйк ще е лек кик. Той винаги Конър започва с лек кик. Не, Пория. Ама Конър също... Пория, първия му страйк ще е лек кик. Просто ще се отвори, тъчват глъвс, фуф, един лек кик. Няма да ги тъчнат глъвс. Няма да, Да има. Няма да има. Ще има бед блъд малко. Знам, че мача ще бъде... Той ще е доста показателно, между другото. Ако пипнат ръкавиците, ще е по-лейтбек такъв матч, малко по-чил. Да. А пък ако не пипнат ръкавиците, значи ще има сериозен икшен. Ако Конър играе много с краката, както играеше преди, Дъстин ще му се намалят шансовете, защото Конър има много здрави, всичко му е здраво на Конър по принцип. Обаче, ако си отпусни гарда и пусни Поирия ще го победи. Да, има много добри комбинации, много бързи комбинации, бързи ръце. Точен е. 60 на 40 съм за Дъстин аз. 60 на 40 за Дъстин. Искам се да кажа за Конъра, ама Конъра два рунда. Ако Конъра не реши мача за два рунда, отиваме към Дъстин. То е моето предположение. Конър има шанс, първия и втория рунд с нокаута, с death touch-а. Ако успее да го докопа, той, въпреки че го оцели и предния матч го оцели, обаче Дъстин пък го взе удара и тогава се каза... Не, Дъстин поема, обаче той матча не продължи много, за да поеме още. Ние не сме видяли колко може да поеме. Да, те краката вече бяха отсечени. Да. Той когато се отсети дистанцията Конъра, краката вече бяха свършили. Най-важното за един боец са краката. Дали при бокса приемем я, всичко тръгва от краката. Да. Абсолютно всичко, удара. Когато... Ще ви покажем, всъщност имаме нещо напред, ще видите за напред, но трябва да запомните, че всичко идва от краката. Да. Кел файда, че имаш силен удар, ако не можеш да стигнеш до него. Така е. Ами, това е за Макгрегор и Пойрие. Тук разтегнахме много лукуми за Дъстин. Но то всъщност има наистина. Всъщност, тя да питам камповите, знаеш ли? Доколкото знам, Макгрегор тренира някъде в Португалия. В Португалия? В Португалия. Ти не бях го очаквал. Някъде в Португалия. Ама той е негов... Той направи ли смяна на треньорите? Направи си някакъв джим в Португалия. Fast. Там, Fast, да. От неговите академики. Той, нали, има и апликация. Има, да. Но... Не съм фен. Ясно съм. Гледах там малко неща.
Спорно. За него може да работи, може да е перфектната система. Не, той за него... Ако гледате само това приложение, няма станете боец като него, повярвайте ми. Да, ще е доста трудно. Много ще е трудно. Така, а пък Дъстин къде тренира? А, сега ли? Дъстин къде си тренира винаги? Може забравих къде тренира. Еми някъде предполагам сигурно в Штатите, сигурно. Е, със сигурност. Сигурно Штатите. Дъстин, да. Да, добре, нека приключим тази тема. Има също много интересен матч същата вечер. Кой е мейн ивента? Мейн ивента са Конър с Пория, да, а пък ко-мейн ивента сме Wonderboy Thompson и Gilbert Burns. Да. Значи, той е запознат повече с Wonderboy, аз с Gilbert. И тук почва голямата преграда между нас. Аз съм за Gilbert, той за Wonderboy. Да, аз съм сигурен, че Wonderboy ще би, той е сигурен, че Gilbert ще би. Да, защо? Както знаем, Осман и Gilbert се биха преди половин година ли, повече или колко време мина. Да, но той беше последния матч на Gilbert, да, срещу Осман. Точно така. Да. И те по принцип преди са били съотборници двамата и са тренирали заедно и знаят какво могат. Аз бях за Gilbert, защото знаех, че не съм казал, че той ще скочили, бях за него, защото знаех, че той просто е най-тегавия след Осман в тази категория. И какво се оказа? Когато Осман го победи, Осман си призна, той е най-трудният противник в тази категория. Няма по-труден от него, той е най-добрия след мене. Това го каза настоящия шампион, Осман. Да. Аз не знам, не съм се запознавал дали Осман си бил срещу Wonderboy. Не. Не са се играли. Но това е едно признание от шампиона. Gilbert Burns сега си изел полука 100%, защото си би срещу най-силния в тази категория. И си изел полука как да се пази, защото той беше нокаутиран. Точно, и са вкарали Рейман Даниелс, който е страшен кикбоксер. Той е в неговия кемп. В неговия кемп, тук вече ги знам. Той е в Санфорд ММА. Така, да. И той е Джим Хенри Хуфт. Той е дъч кикбоксър. Той човек. Доста добър страйкър. Съответно водят и други страйкъри да го подготвят за Wonderboy. Интересно е. Много ще е интересно. Той е кемп техния, той е джим Санфорд ММА, се превръща в невероятен хъб. Има големи лица там. Рори Макдоналд е там, който преди е тренирал с GSP. Трябва да ги разгледаме. Но знам със сигурност, че там е голям хъб. Започнали са постоянно нови хора да се завъртат около тях и имат тренировъчни партньори. А пък от другата страна, Wonderboy, той се тренира каратето в неговия си. И като казвам, само карате тренира. Да. Докато пък Gilbert, извинявай, че това прекъсвам. Не, говорим се, да. Извинявай, обаче Gilbert пък набляга на джуджутсто. Да. То доста. Той има здрав удар, по принцип. Признавам го, че наистина има здрав удар. И сега, ако научи доста добре граплинга срещу каратист, не знам. Ами, Gilbert трябва да успее да скъси дистанцията. Значи, Wonderboy такъв му е стила на игра, че той диктува постоянно, той диктува играта, той диктува ритъма на играта, той забавя, той засилва, той решава кога какво да се случи. И Бърнс трябва да излезе от комфортната сезона и да се опита да го притисне по някакъв начин, че да се използва силното джуджицу. И вече въпрос е, ще ли му позволи Wonderboy с неговия футворк, защото за мен най-добрия футворк в ММА има Wonderboy. Той е моето скромно мнение, може да не съм прав, но той е футворк, той е тая дистанция, която ако Wonderboy нещо има. Каже Бобито и го е следял с години, значи е така. Въпреки, че той каза скромно, той... Не, аз съм просто фен, кефя са на тези неща, нали? Не съм някакъв авторитет, кой знае колко. По принцип да, обаче... За мен, аз те познавам, нали? Знам, че говориш правилни неща. Да, благодаря, ако виж се. Да, да, благодаря, така е. Слушайте тренера. Да. Не знам. Ние казахме вече кой за кой. Двамата сме на различни мнения, защото как ще свърши според мен? Значи 100%, ай на 99%, никога не мога сигурен на 100%, на 99% съм сигурен, че матча няма да свърши със съдийско решение. Или ще бъде нокаут, или TKO, или задушаване от някой. Да. Аз ще кажа хит-кик нокаут. Wonderboy ще си в традиционния Wonderboy стайл. Question mark с предния крак. Нокаут. Защо? Защото Gilbert беше нокаутиран преди от Усман. Да.
и не знам дали има достатъчно време да възстанови. Да, мина доста време от мача. Не знаем и колко бой е ял в тренировъчния си лагер. Бърнс. Wonder Boy почти не тейква демидж, като прави спаринги. Той тренира доста леко. Да. Въпреки, че сега е летен сезон. И другото интересно нещо в момента, Wonder Boy е малко изморен. Защото през летния сезон те правят тренировъчни лагери с децата, с каратето. И той на предния си подкаст даже нямаше глас. Wonder Boy не можеше да говори. Другото, което може да видите, Wonder Boy, той е ютубър също. Да, много показва техники, неща. Само че не разбира се на английски, може да ги погледнете. Заслужава се между другото да погледнете YouTube канал, защото има много интересни неща, за които говори и показва. Кани и доста интересни гости. Да, Гилбърт Брънс не е ютубър, обаче пък... Да, той пък Гилбърт Брънс пък на граплинг победи Хафаел Ловато Джуниор в Who's Number One. Имаше и сега едно граплинг състезание. Да, той пък участва в граплинг състезания. И Бърнс се губи както си трябва. Според мен Бърнс ще заложи на... Първо, ще пробва дали ще мога свали с ръце. Няма да го свали с ръце. Тук почти съм сигурен, че няма успе да го свали с ръце. Обаче ще се опита след това и да го тейкдауни. Граплинга ще е ключовия детайл. Ще ли може Wonder Boy да спре тейкдауна? Не. Защото то се е много силен. Значи, той успя да смъкне Осман, мисля, че на тейкдаун. Отвратително силен е, да. Смъкне ли го, според мен Wonder Boy там ще се прецака и дори да не го задуши, може да го би докато съдията не спре мача. Ще получи някакъв демидж, да. О, 100%. За мен така... Не е толкова физически силен Wonder Boy, колкото той залага на чиста техника, бързина и точност. Силата е при Бърнс. За мен Бърнс ще победи на земя, дали с задушаване или с предаване, или с... Да. Ground and pound. Точно така. Според мен така. Според те как ще свърши матча? Хедкик, нокаут за Wonder Boy. Аз така си мисля. С предния крак. Тънко. Може с левачката даже. Те го виждаме. Добре, а може и с десния. Фронт кик, question mark. Плас. Ти на какви години се знаеш? Защото Бърнс е млад по принцип. Wonder Boy е на години. 36-7. Възрастен. Според мен тук... По принцип, ние винаги, ако следите подкастите, ние казваме винаги, че опита побеждава. Опита побеждава, обаче вече в ММА е друг, в бокса е друго и в ММА е друго. Всяко следващо поколение капитализира на опитността на предното поколение. Зато и всяко ново поколение е малко по-добро от предното. Съответно, точно давахме пример. Гледаме примерно от първите UFC-та. Те изглеждат като пълни аматьори на фона, даже на сега, на млади момчета, които дебютират в UFC, те имат перфектен арсенал. Те са... Значи, доста ключов детайл са тренировките. Вече има тренировки, GCP примерно тренира в басейни, във вода, то е неговата ключова тренировка, в вода и гимнастика. Да. Конър пък, когато е млад, пък тренира баланс много. Да, той със Сидо Портава правяха там разнообразни движения от всякакъв характер. Да, се отива на лост и между да се набира, качва се на лост и почва да ходи по него. Което е за всеки помага нещо различно. Обаче всяка нова тренировка, която примерно, кажи някой от първото UFC, примерно. Първото UFC... Някой боец. Е Хойс. Хойс Грейси, примерно, да. Едва ли тренирал такива, защото ние сме ви разказвали за Хойс Грейси, може да погледнете клипа. Не е дигал штанги. Нито е дигал штанги, нито е тренирал във вода, нито е ходил на лостове да ходи по тях. Надали е ходил да бяга, нали? Да. Съвсем различни Отворил си, тренирал е бразилско джиу-джитсу, като отишъл в Америка си отворил гараж с братята, нали? С неговите братя. И просто е предизвиквал хора и така. Да. Сега е много богат вече арсенала. Много. Информацията е навсякъде, те за това те първа спорта се развива с огромни темпове. Даже UFC-то строят институти, строят перформанс институти и вече те искат да направят затворен цикъл. Да се вземат млади бойци, талантливи, да ги натренират, да ги пуснат в машината, да им изкарат пари и да ги пенсионират. Добре, значи това ще кажем за този матч. Да. Обаче имам и нещо друго, аз искам да говорим за друго, за Ultimate Fighter-а. Ultimate Fighter. Ultimate Fighter. Ако не сте запознат с Ultimate Fighter, Ultimate Fighter го организира Dana White UFC. Там е нещо като... Най-просто ще ви го обясня на български.
нещо като Big Brother, само че за да отпадне някой, двама играят в октагона и който загуби тръгва. Да, технически не тръгва, ама не мога спечели вече, вече голямата, да, награда, пак спечели. Остава там да се дотренира 6 седмици или колко са. Примерно от The Ultimate Fighter тръгнал Тони Фъргюсън, ако не се лъжа. Тони Фъргюсън, да, Мат Сера също. Да. Колко шампиона, той Дейна Уайт ги каза, в, той, имал 9 шампиона ли се излезли, Усман е от... Той аз не го знаех, че... Усман е от Ultimate Fighter, да. Другото, което е, че... който спечели The Ultimate Fighter, първо получава една плоча и влиза в UFC. Тоест всичките бойци, които са там, не са от UFC, от различни други... Да, от всякакви организации. Да. Да. И там има позициониране. Там казват от коя организация идваш. Ни крият. Казват, живеят в една къща, там вече има и скандали вътре в къщата. Е много интересно, наистина. Въпреки, че този сезон, въпреки, че вече има само 4 епизода, този сезон бойците са доста културни. Ами те вече са, тези хора вече са истински професионалисти. Докато предните сезони имаше малко повече келеши, нали? Които... Да. Да, там беше друга идеята, нали? Давай да хайпнем цялата система, давай да направим това, давай да направим. Тук хората са дошли наистина да се бият и те са истински професионалисти и те знаят. Няма нужда да се принапъваме излишно, те ще се бием утре, нали? Тай, за какво да има драма? Даже сега последните деца сбиха единия Райно, дето беше единия с един черен с би Страйкър и да. Страйкъра го победи и те после като приятелчета седнаха си, хапват си, говорят си. Двамата имаха огромни те зрителите едва ли ще знаят, обаче аз на теб да сподели, двамата имаха огромни закани, ако не забеляза. Да, и, преди... И мача беше супер доминираш за Мургавият. Да, как се казваше, нещо с къ беше той. Не, аз не го знам, защото не съм го следял. Те имат по 3-4 мача професионални. И супер беше доминираш мача и след другия мъж, срещу който загуби, нали, той каза, направих тъй мача, че той да изглежда много силен, пък то не е така. Да. Направих така мача, че да изглежда много силен. Наценил го и прекалено много го уважава. Прекалено много. Да. Даже и тейкдаунти се не можеш да го направи, той беше борец качествен. Сега петъка ще излиза другия епизод. Да, ще гледаме. Ще гледаме, но препоръчвам ми го горещо. Другото, което искаме да добавим, там са на отбори. Два отбора, от колко човека бяха? Не ги знам от колко са. Два отбора и... Абе, от по няколко човека и двамата отбора имат треньори, които тренират с тях. Да. Кои бяха треньорите? Александър Вълканоски, който е сегашният шампион. И другия е Брайан Ортега, който пък е претендент за титлата сега. Брайан Ортега, желязно джиу-джитсу. Александър Вълкановски, той пък неговата история почва 2014-та мисля, печели в Тайланд една стипендия от Тайгър Муайтай. Да, и всъщност влиза там, тренира с тях и Тайгър Муайтай не е само Муайтай. Те и ММА програма имат много сериозна. Да. Може да видите и тези серии, те са изключително интересни. Аз искам да бъда нещо. Да. Преди една година ще да ходя в Тайланд. Нали, на почивка, точно ще да ходя в този лагер. Да. Тайгър Муайтай. И, за съжаление, едни вируси не можаха да ми го позволят. Да. Иначе щях да предполагам, че щях една седмица поне там да тренирам. Да, там се тренира хардкори работата. Да, да. Но имах огромно желание, нищо по-нататък. Да, той, което знаем от хора, които са ходили там, нали, сутрин 10 км бягане, отиваш на тренировка. След обед 5 км бягане, отиваш на тренировка. Голяма мъка е, обаче за тези, които обичат бойните изкуства като нас и тренират, голям кеф е. Да. Голям. Да се начешиш красата, много е готино. Да. Ами, добре, нещо друго. Да. Не, да. Готови сме, пичове. Да, надявам се клипа да ви е харесал. Доста надълбоко влязохме във всеки матч. Да, разтегнахме много лукуми. И малко за Ultimate Fighter говорихме. Не толкова много, защото вие едва ли сте в България, не толкова... не са навлезли тези серии, но препоръчваме да ги гледате задължително. Просто е да, може да видите доста част интересно. От живота на един боец. Дори да не гледат сегашните серии, те има 20 сезона, които треньори са Брок Леснар, Конор Макгрегор. Има да. Много интересно. Интересно е много. Да, да. Добре, това е от нас за сега. Харесайте клипа, абонирайте се. Пишете коментар, кажете за какво искате да е следващия подкаст. И както виждате, втори клип за тази седмица, вече започваме по два клипа на седмица. Растем, напред и нагоре. И това е от нас.
Бъдете здрави, момчета. Лек ден.